Великденска суматоха. Зайо Байо стана рано. Всички още спяха. Той отиде в двора и огледа своята мъничка кола. Стъклото й се счупило, винчетата изпопадали, а пък синята й боя съвсем се изтрила. Зайо запретна ръкави и се зае за работа. Цяла сутрин се въртя край колата. Чука, стърга, боядисва и дори не закуси. Но когато Леля Зайка го извика за обяд, той изтри ръце и въздъхна доволно. Готово! Наистина, колата блестеше на слънцето като нова. Поправена, боядисана и измита. Ах, че е хубава! Извика Леля Зайка. Но стига толкова. Ела да обядваш. Нищичко не си хапнал тази сутрин. О, нямам време! Зайо нахлюпи шофьорската си шапка и се качи в колата. Отивам при синьото звънче, извика той на Леля Зайка и потегли. Колата залъкатуши по горския път между високите стари дъбове и скоро стигна до малка къщичка. Тя беше издълбана в гъба с червена шапчица на бели точки, а край нея имаше хубава цветна градинка. Тук живееше джуджето Синьото звънче. Наричаха го така, защото вместо пискю носеше синьо звънче на жълтата си шапчица. Зайо натисна звънеца и зачака да му отворят. Изведнъж някой се разсмя точно над главата му. Синьото звънче седеше на верандата на големия дъб до къщичката и шиеше червени бутушки. Наближаваше Великден и джуджето искаше да си има нови празнични бутушки. Дошъл съм да те взема, извика му Зайо. Отивам до селото да видя колко яйца ще ми дадат кокошките за Великден. Ако искаш, тръгвай с мен. Синьото звънче това и чакаше. То слезе бързо от верандата, седна до Зайо и колата пак закриволича през гората. Пътят слизаше към долината, потънала в зеленина и черешов цвят. Биби! Свиреше весело клаксонът. Ала когато се връщаха, Зайо вече не беше толкова весел. Тази година яйцата няма да стигнат за всички дечица, каза загрижено той. А пък и не бива да шарим всичките яйца. Трябва да останат и за козунаците. Какво да правим, джудженце, звънченце? В това време, бам! Нещо под колата изгърмя. Синьото звънче и зайчето подскочиха. Ето на! И гумата се спука. Ядоса се Зайо и слезе да огледа повредата. Пред колата свитна топка трепереше ешко-бешко. О, не исках, Зайо, не исках, но не можах да избягам на време и закачих с бодлите си гумата. Викаше и се вайкаше таралежът. О, не плачи, Ешко. Станалото станало. Но какво да правим сега? От кого да търсим помощ насред гората? Наблизо живее джуджето Шими, не знаете ли? Той е тук отскоро, цялата му къщичка от шоколад. Ей, там, посочи Ешко. От шоколад ли? Че откъде този Шими е взел толкова много шоколад? Очуди се Зайо. Сам си го прави, катеричката му помага. Зайо, Байо, спасени сме, извика синьото звънче. Сетих се какво ще направим за Великден. Ще направим яйца от шоколад. Ехе, браво, синьо звънче. Ешко, водини. Скоро спряха пред шоколадовата къщичка, отвори им една катеричка и ги покани да влязат. Джуджето Шими ги посрещна зарадвано. Когато го попитаха дали ще направи шоколадови яйца за Великден, Шими извика. О, ама разбира се! Добре, че сте се сетили. Само, че ще ми трябват много помощници.
за да направя яйцата на време. Ще извикам на помощ всички зайци и зайчета, каза Зайо. Едните ще помагат на мен да шарим кокошите яйца, другите ще помагат на теб за шоколадовите яйца. На другата сутрин в гората закипя трескава работа. Зайо Байо, целият изпоцапан с бои, боядисваше яйцата, шареше ги и пееше. На всяко детенце яйченце, на всяко детенце яйченце. Към обед той отскочи с колата до Шими, за да види как вървят работите. Шоколадовите яйца бяха страхотни, украсени с цветенца, птички, пеперуди. Няколко дена Зайото търча от своята къща до къщичката на Шими и обратно. Най-после всичко беше готово. Големите кошници бяха пълни с нашарени яйца. Шоколадовите яйца бяха подредени в малките кошнички. Всички им се радваха и не можеха да им се нарадват. Никога великденските яйца не са били толкова хубави като тази година. Подскачаше радостно Зайо Байо. И толкова сладки, добави синьото звънче, което много обичаше шоколад, а и беше доста лакомо. Ти, Зайо, май вече трябва да тръгваш. Трябва да занесеш яйца на всички деца. Попита загрижено Шими дали ще успее той. Зайо Байо потегли към долината. След няколко дена на Великден от града пристигна врабчето Чик и разказа колко много са се радвали децата на шарените и на шоколадовите яйца. Зайо Байо, синьото звънче и Шими също се радваха. Пролетната гора ечеше от весели песни и спи.